Психотерапията, в тесния смисъл на думата, си поставя за цел в случаите на натраплива невроза да предизвика промяна в отношението на пациента към неврозата като цяло. Тази промяна трябва да се извърши по същия начин, както при страховите неврози. И тук най-напред трябва да се постигне дистанциране от симптома. Също както при лечението на фобиите, терапията на натрапливата невроза трябва да освободи пациента от конвулсивното вкопчване в симптома. Известно е, че тъкмо конвулсивната съпротива на подобни пациенти срещу натрапливите представи усилва натрапливостта. Натиска предизвика ответен натиск. Колкото повече пациента се съпротивлява на невротичните представи, толкова по-силни стават те и по-могъщи му изглеждат. Онова, от което такъв човек има най-голяма нужда, е спокойствие и хумор. Нещо, на което обърна внимание още Ервин Штраус. Така, например, някой болен, който постоянно се опасява да не измами с няколко гроша кондуктора в трамвая или някой търговец, без сам да забележи това, трябва да бъде приучен да си казва: какво? Измамил съм го само с няколко гроша, не с хиляди шилинги. И други хора искам да измамя при това за повече пари. Следователно, най-напред трябва да се премахне този страх от надвисналата психоза. Страх, който при определени обстоятелства от своя страна може да се развие до подчертана психична фобия. Ето, когато по този начин успеем да я омаловажим, болният ще бъде в състояние да я игнорира и да действа пряко нея. Питаме пациента дали няма навика непрекъснато да проверява затворен ли е крана на газта и входната врата, и когато учуденият пациент отговори утвърдително, му обясняваме с изражение, сякаш възнамеряваме да произнесем духовната му смъртна присъда. Виждате ли? Никой не е застрахован от душевно заболяване. Една единствена група от хора е пощадена от душевните болести и това са хората с обсесивно-невротичен характер, склонни към различни натрапливи страхове или страдащи от такива. Обсесивно-невротичните пациенти обаче се боят не само от това, че натрапливата им невроза може да се трансформира в психоза, но например и че суицидните им или хомицидни натрапливи импулси някога могат да преминат в действие в случай, че те се окажат неспособни да се справят с тях. В подобни случаи е необходимо да се отхвърлят тези опасения, за да се премахне така вредната съпротива срещу натрапливите импулси. Известен е следния случай. Пациент, страдащ в продължение на 15 години от тежка форма на натраплива невроза, се е установил за няколко месеца в близкия град, за да го лекува. Там той се подложил на психоанализа, която най-вероятно поради ограниченото време не дава резултат. Няколко дни преди заминаването си, по настояване на свои приятели, той посетил още един лекар. Предвид незначителното време, с което разполагал, лекарът трябвало да се откаже от всякаква анализа и да се ограничи с ревизия на отношението на болния към натрапливата невроза. Той се е опитал, така да се каже, да помири болния с неговата болест, ръководен от факта, че пациента е дълбоко религиозен човек. Лекарът не е изисквал нищо друго, освен да види в болестта си дело на Божията промисъл, съдбовна даденост, която не трябвало да враждува, а въпреки нея да продължи да води богоугоден живот. Ревизията на погрешното душевно поведение, изразяващо се в конвулсивната съпротива на страдащите от обсесивни неврози срещу натрапливите мисли, има за задача да покаже на болния две неща. От една страна, че той не е отговорен за обсесивно-невротичните хрумвания, и от друга, че носи пълната отговорност за поведението си спрямо тях. Защото в крайна сметка именно то прави въпросните хрумвания толкова мъчителни, когато човек се занимава с тях.